Искаш да си правим гонка. Баба Гърнушка се завърна, ей! Чакай, че като те видях ми се насълзиха очите, ама то от радост, да. Някой ще ми обясни ли какво правят двечките там? Май те хванах в крачка, как правиш нещо мръсно тебе? Аз те подозирах отдавна. Мислих, че с тебе нямаме тайни, бабо. Мисля, че е време да оставя следа в тази къща, да не ме забравят никога. Така. Просто перфектно. Гледайте. Чудесно. Какво си ми турила камери навсякъде, бе? Да ме гледаш колко съм красива, аз знам. Ти само можеш да мечташ за такава красота. Нашата баба Гърнушка си е направила картина на първия изпърдян цигъл, за да запомни този момент завинаги. Не. Тия хора тотално изтрещяха. Искам да дойда при теб, че ми стана интересно. Аз мислих, че вече съм видяла всичко.